Потребителските кредити поскъпват рязко. Към края на месец юли, по данни на БНБ, лихвите по ипотечните кредити не са се променили за разлика от потребителските. Има ли логично обяснение за това? В света на финансите влизаме сега с кредитния консултант Георги Канайков. Здравейте! Здравейте! Има ли сега логично обяснение за това покачване на потребителските кредити? То някъде бихме могли да го обясним с летния сезон и не толкова така активното предлагане на нови промоционални оферти за нови клиенти по потребителските кредити. Факт е, че за първи месец има толкова драстично увеличение и предстои да разберем дали това ще се превърне в тенденция. Според мен не. Сега да успокоим малко нашите зрители. Говорим за 0,73 процентни пункта под процент е увеличението, но все пак казвате, за първи път забелязваме такова динамично покачване. Специално по потребителските кредити, може да се каже да. Как ще се отрази това на хората, които най-често прибягват до такива потребителски кредити? Ще се отрази най-вече в месечната вноска. Тук най-вероятно ще става въпрос по-скоро за така по-скъпи, да ги наречем, предложения за нови клиенти, докато текущите клиенти, при тях зависи от базовата лихва на съответната банка кредитор и ако тя бъде увеличена, при тях също ще има увеличение на вноските. Очаквате ли да има отлив на хора, които прибягват към потребителски кредит заради това увеличение или по-скоро това е някаква необходимост и хората нямат избор, затова и теглят потребителски кредит? В повечето случаи се налага, когато човек прибегне към тегляне на потребителски кредит, било ремонт на дома, било нов автомобил, защото стария вече е за изхвърляне. Едва ли това ще намали допълнително потреблението, но да, е съвсем логично. Факт е, че се наблюдава през последните няколко месеца доста по-сериозно забавяне на търсенето спрямо началото на годината, например. Вие като кредитен консултант, господин Канайков, какви са съветите, които давате на вашите клиенти, когато кажат, трябва да изтегля потребителски кредит, за какво да внимавам, какви ще бъдат общо взето таксите? Аз ако трябва сега да изтегля един кредит, какво ще ме посъветвате? Ще ви посъветвам да гледате годишния процент на разходите. Освен договорената лихва, има и годишен процент на разходите, точен измерител на реалната цена на кредита. Ще ви посъветвам да гледате общите ви разходи, вноската по текущия кредит, плюс другите кредитни продукти, ако имате такива, да не са повече от 40% от нетния ви месечен доход. Ще ви посъветвам да имате и ликвиден буфер или народното наименование бели пари за черни дни в размер на поне 6 месечни разхода на домакинството. Това, че теглим потребителски кредит, означава ли, че нямаме бели пари за черни дни и трябва някой да ни заеме средства или в крайна сметка обичаме да си кътаме парите за точно за черни дни? Погледнато през моята лична потребителска гледна точка, белите пари за черни дни винаги трябва да ги има налични, така че ако възникне някакъв свръхразход, който надхвърля този ликвиден буфер, желателно е да се прибегне към потребителски кредит на добра цена. Ако погледнем към данните на БНБ, виждаме, че няма такъв скок при ипотечните кредити. Защо при тях виждаме такова задържане? Има ли някакво обяснение? Ипотечните кредити са малко по-друга материя. Те са доста по-бавно оборотни, така да се каже. Техния срок на погасяване е до 30-35 години дори. Потребителските кредити биха могли да се нарекат по-бързо оборотна стока, доколкото кредита може да е стока. По тази причина при тях има доста по-плавни увеличения във времето, които обаче пък така са стабилни и най-вероятно ще се запазят предвид факта, че целият свят се бори с инфлация. Борим се всички с инфлация и къде е разликата като кредитен консултант, да ни кажете, между потребителски кредит и това да изтеглим един бърз кредит, който е само с едно под телефонно обаждане, без банка, общо взето само за секунди с телефона ми и парите вече са в сметката и аз мога да ги харча. Бързите кредити са много по-бързо така усвоими. И примамливи. Да, и примамливи, отколкото потребителските кредити.
Те обаче имат, нали, спецификата на по-високата лихва, предвид факта, че кредитора поема по-висок риск, разглеждайки и отпускайки бързо средствата. При потребителските кредити това отнема, зависи от банката. Между другото, има някои банки, които в рамките на един ден също отпускат парите от кандидатстване до усвояване. Общо взето, бързите кредити ги ползват хората предимно до заплата или някакви такива кратки времена от няколко месеца потребление, докато потребителските кредити са за покриване на по-дългосрочни нужди, например ремонт кола, както казах по-рано, неща, които във времето ще се потребяват по-дълго. Гледайки пак към данните, може да ни преведете, намаляват изтеглените нови кредити, като обемът на потребителските заеми се свива с 8,6%. Това какво означава, че това... свиваме този потребителски заем с 8%? Това означава, че търсенето намалява спрямо предходен период. Защо? Може би защото хората са по... пълни джобове, така да ги наречем, с по-голям ликвиден буфер. Може би защото имат по-малко нужди. Също така, през лятото хората имат по-малко апетит към търсене на кредитиране. Други са приоритетите, знаете, в този сезон. Да, говорихме си за почивка общо, взето преди точно малко. Така, да, че с госта преди мен си говорихте за почивка. Предполагам, че сега, когато започне след 15 септември отново активния икономически и потребителски сезон, ще има изменение в скоростта на търсене, но едва ли много по-висока от текущата. Отразява ли се по някакъв начин инфлацията и това, което общото дестабилизира пазарите у нас, на хората и на тяхното желание за тегляне на потребителски, на ипотечен кредит? Какъв е вашия прочит? Наблюдават се, прави ми впечатление, че доста от хората, особено търсещи ипотечен кредит, в момента в очакване на затишие на цените на недвижимите имоти и в очакване на повишение евентуално на лихвите, временно задържат своето търсене. Предстои да разберем дали тези техни надежди ще се сбъднат и наистина цените на недвижимите имоти ще се понижат. Експертите в сферата нямат такова очакване, но да видим. Да, да видим, но пък съвсем скоро, от 1 септември, някои от банките обявиха, че ще актуализират цените си и предимно за това, когато теглим пари на каса и новите такси. Това нещо логично и нещо, което се случва всяка година ли е? Или общо взето и банките имат необходимост от някъде да получат допълнителни финанси? Дали имат нужда да получат допълнителни финанси, съдейки от статистиката на БНБ за техните печалби, ми се струва, че може би не. Но според мен с този свой ход те увеличават своите разходи за защита на средствата. Знаете, има много така сериозни вече външни фактори, които се опитват по всякакъв начин да хакнат всякакви системи. Също така стимулират клиентите си, според мен, да банкират предимно чрез дистанционните канали, било мобилно банкиране, било интернет банкиране. Откъде се ориентирам за това, може би, тяхно желание, че таксите за тегляне, например, на банкомат са по-ниски, особено ако клиентът има пакет. Всички банки предлагат пакет към разплащателните си сметки. Таксите за преводи чрез електронните канали, дистанционните са в пъти по-ниски спрямо даден превод, иницииран на хартия в клон. Може би е много логично, но общо взето, за да може да нямаме толкова пари в банките при евентуални обири, общо взето и по-добре да са някъде парите прибрани и ние дигитално да ги препращаме, отколкото да ходим и да теглим от касата тук 10 000, там 20 000. Това ли може би е логичното обяснение? Ами,
Обикновено големите, доколкото ми е известно, не съм много вътре специално в тази тяхна сфера на банките, обикновено големите тегления се заявяват предварително, за да се набави наличност. Да, не винаги има касова наличност. Да. Но ето, идваме към еврозоната. Има ли това някаква връзка с всичко това, което виждаме на пазара, статистиката от БНБ, която се изнася? В крайна сметка, 25-та година, като че ли натам сме се насочили, все още нищо не се знае, но пък банките плавно се подготвят. Банките плавно се подготвят, това е факт. Според мен българските банки от гледна точка на капиталова адекватност и на ликвидност отговарят и надхвърлят дори изискванията на Европейската централна банка. Подготвят се също така с регулацията най-вече. Все пак БНБ постепенно, също доколкото знам, се подготвя по предаване на така, контрола към Европейската централна банка. Това е. Финално към вас, господин Канайков, и вашите наблюдения, чисто като експерт, дали хората повече започнаха да спестяват в евро, с оглед на това, че предстои съвсем скоро тази валута да бъде единствената, с която ще оперираме, и от сега да започнем да си спестяваме 5, 10, 100, 200 евро, по крайна сметка за 2-3 години да се натрупали повече? Съдейки отново по статистиката на БНБ, напротив, българина продължава да спестява. Обичаме си левчето. Местната си валута, да. Аз също, между другото. Добре, много ви благодаря за този прочит на финансовите динамични ситуации, които се случват у нас, и за анализът на БНБ.